гласовете на Кремена Станчева и Василка Андонова шопският двуглас намери своите големи майстори и своите неуморни популяризатори. В Софийската, Самоковската и Трънската фолклорни области този начин на пеене, съставна част от звуковата среда, редом с песента на птиците и шума на тишината. Кремена Станчева е родена в самоковското село Ковачевци, а Василка Андонова е от Трънско, село Лева река. Срещат се през 1960 година в ансамбъла за народни песни на Българското национално радио, където двете пеят в продължение на 40 години. Дуета концертира с огромен успех в Америка, Канада, Холандия, Белгия, Япония и още много страни, навсякъде приет с бурни и нестихващи аплодисменти. Дуета образува и вокално трио заедно с голямата родопска певица Надежда Хвойнева в състава на ансамбъла за народни песни на Радио София. След кончината на Василка Андонова, Кремена Станчева продължава да пее и до днес в състава на хора Мистерия на българските гласове. Преподава народно пеене в Нов български университет и води курсове по пеене в България и Съединените американски щати.